Здравейте! Това е едно кратичко ревю на Mi Band 1S, версията с пулсомер, в което ще ви кажа няколко думи за самото устройство. Както виждате, идва в кутийка, добре окомплектована. Съдържанието е, ето вижте, кутийката с надписчето на Mi. Съдържанието е датчик, който отгоре с 3 светодиодчета, бели на цвят. Отдолу се вижда сензорчето за измерване на пулса. Има, не знам колко добре се вижда, и надпис Mi. От другата страна е записана, има друг надпис всъщност, няма какво да му обръщаме внимание. Ето как изглежда и от тази страна с двата конектора за зареждане. Отгоре изцяло метален. В комплектчето се включват още зарядно. Включва се само в USB порт на компютър. От това, което съм чел, не се препоръчва използването на други зарядни устройства, само през компютъра, порта на компютъра. Малко по-различно е самото зарядно от другите ми бандове, но той си върви с окомплектовката, така че за вас няма голямо значение. Гривна добра на докосване, приятна на носене. Върху нея е записано, не знам дали ще се види добре, Desync by Xiaomi. Относно оригиналността, може да прочетете в chpada.ru, има начин за гледане кои са оригиналните бандове. Вътре, освен в кутийката, има инструкция само на китайски. Отзад имаме окомплектовката, записано е. Това е съдържанието. Какво може да правиме с самото устройство? Устройството измерва крачки в минути през деня. Като количество може да се настрои да ви показва и разстояние. Измерва пулс с този зелен светодиод. Вижда се отзад с зелена светлина. Използват така наречената фотосеизмограма, като при промяната на кръвотока, на цвета на кръвотока, отчита пулса на човешкия пулс. Когато със стандартното приложение имате една кнопка, която се натиска и можете да видите моментния пулс, при тичане може да ви показва среден пулс през цялото тичане, както и максимален. Могат да се използват за сдвояване с други приложения, като например Sport Tracker, Endomondo, където може да се настрои да мери пулса и съответно да ползвате и това приложение. Можете с Mi Band 2 да го накарате да мери, да кажем, периодично, да кажем на всеки час пулса. Има възможности за настройка на този датчик. За събуждането мога да кажа, че аз лично не успях да се справя с умния будилник. Събуждаме прекалено рано, обикновено 20-30 минути по-рано, като това не знам за колко от хората би било
полезно, но на мен ми трябва да стана в определен час, така че не ми върши работа. Относно брояча на крачките има някаква остатъчна т.е. неточност, която се дължи обикновено на движенията, независимо, че приосният датчик измерва сравнително точно когато се движите, е възможно при покой, при движение, примерно писане на компютър или говорене като ръкомахате да ви отчете някоя друга крачка. Не е много съществено за целия ден, така че не мисля, че е кой знае какво. От друга страна, ако смятате да го използвате за фитнес тракер, който да очаквате много точни резултати, това не е най-правилният избор. Всеки един педометър, независимо колко добре е направен, ви дава отклонения, които няма как да избегнете. От друга страна обаче това устройство, забравих да спомена, че батерията държи около 10 дни. При мен, тъй като не е включено уведомлението за приемане на обаждания, го ползвам само като педометър и за измерването на пулса и за събуждане. Сутрин издържа повече от 15 дни, може би ще да издържи и 20, но не съм до край изхабяла батерията. Обръщайте внимание, че заряда не би следвало да пада под 10%, тъй като по-трудно за зареждане след това. Зарежда се около 2 часа. Не знам какво повече мога да кажа за този браслет. Ще обобщя две изречения, че това е изключително нисък като цена фитнес тракер. Има добри функции, добър живот на батерията над 10 дни, което за мен го прави едно много, много добро фитнес тракерче за ежедневни нужди. Благодаря ви и приятен ден!